Честита награда, Майя! Би ли ни разказала повече за вълшебството на спектакъла "Колекционерката", за предизвикателството да си сам на сцената, за екипа и творческия процес по създаването на спектакъла? Дълго мечта на мечта, която си осъществих, и моноспектакъл, за което благодаря абсолютно на Театър 199, на в лицето на Ани, на Катето Петрова, която ме покани да работим отново заедно. Вълшебно е, в смисъл, самата среща с всички тези хора, с Катето, с Рин, с Христо. Тя отключва веднага и на мига въображението. Тая трансформация, която се случва на сцената с тези предмети, с този герой, който е нито стар, нито млад, е много любопитно за всеки актьор да преминава през едни такива трансформации. И се радвам, че спектакъл напуска и сцената на 199 и се появява и страната, защото мисля, че е нещо, което е различно от всички представления, които познаваме, и мисля, че трябва да се види. То е много красиво, дори и тинейджери, които го гледат, независимо, че тематиката е така сериозна, се влюбват в поетичния текст на Радослав Чичев и в визията на Рин, и защо така са вдъхновени.